Здравейте на всички и добре дошли в днешното видео. В днешното видео ще поговорим за много важен въпрос, за това защо пари в лампата. Напоследък забелязах, че много момичета задават този въпрос. И наистина е много важно да знаем отговор. Това ще е полезно както за маникюристките, които сега започват, и също така и на момичета, които отиват на маникюр. Как да се държат, какво да правят, когато им пари в лампата. И първо нека да разберем защо изобщо има някаква топлина. Дали е нормално? И всъщност да, нормално е. Защо? Ако се върнем в училище и си спомним химия, тогава ще се сетим, че всъщност това е химична реакция, която се случва с гел-лака. Когато от течно състояние, както гела, база, гел-лака, преминава в твърдо състояние. Това вече е по време на изпичането и всъщност нашият химичен процес в случая се нарича полимеризация. И ако си спомните, вероятно знаете, че химическа реакция винаги е съпроводена или с отделяне на топлина, или с нейното поглъщане. В случая е отделяне на топлина. Затова понякога може да е топло и леко да пари на вашите ногти. Така че разбрахме, че всъщност е нормално нещо. Но сега идва въпроса дали трябва да се търпи, дали е нормално направо да пари, че е така до болка. Разбира се, че не. И всъщност има няколко причини, поради които вие усещате много по-силно това парене и горещина на ногтите. Ако е леко, тогава няма проблем. Ако много бързо минава, също няма проблем. Но ако много пари, това не трябва да се търпи. Всъщност, ето няколко причини, заради които може много повече да го усещате. Разбира се, едната от тях това, че са ви чувствителни ногти, нокътната ви плочка. Например, ако тя по природа е тънка или е изтъняла от припилвания, от свалянето на гел-лака, неправилното сваляне и други такива неща. Второто нещо, това разбира се е дебел слой от база, топ, гел. Но това няма как да се избегне, защото почти всички сега правим изравняване на нокътната плочка. И затова слоят е винаги по-дебел. Но след малко ще разберем как можем да избегнем паренето. Третото нещо, това е лампата. Когато лампата е много мощна и полимеризацията се случва много по-бързо и тогава също може повече да пари. И четвъртото нещо, това, че материалът, който използваме, той е прозрачен. Сигурно сте забелязали, че цветният гел-лак, цветните бази не парят толкова много. Това е защото ултравиолетови лъчи проникват по-бавно, защото има пигмент вътре и затова процеса, полимеризацията се случва по-бавно. А когато материалът е прозрачен, тогава процесът се случва по-бързо и се отделя повече топлина. И разбира се, в никакъв случай не трябва да се търпи това парене и това усещане, ако наистина е много силно, защото може да се стигне до изкаряне на нокътната плочка, което ще е много неприятно и ще е много болезнено за възстановяване на нокътната плочка. Затова ще разгледаме няколко начина как може да спрем това усещане. Разбира се, единият вариант е да имате лампа с понижена мощност. Това е лампата, която започва да работи първо на по-ниската мощност и постепенно я увеличава, за да може все пак процеса на полимеризация да се случи добре. И сега е много по-лесно с тези лампи, защото наистина не се усеща никакво парене. За моята лампа също съм разказвала в едно видео, където съм я получила, поръчах я от AliExpress, така че ако още не си видяла, можеш да видиш това видео, там също разказвам малко повече за нея. А иначе ето така се случва. Пускам лампата на 90 секунди и тя започва да работи от по-ниска мощност. И постепенно я увеличава и всичко се изпича, разбира се, много добре. Но как да работим, ако няма този режим на понижена мощност?
Тогава, когато слагате ръката в лампа, забележете след колко секунди започва да ви пари и да усещате топло. Това обикновено се случва след 3-4 секунди. И тогава, преди да започне да ви пари, да махнете ръката и да я обърнете, да изчакате докато изстине материала, след това да сложите ръчичката отново вътре в лампата, пак за 2 секунди, например, и след това пак да изкарате ръчичката, да изчакате няколко секунди и отново да сложите в лампата и тогава не би трябвало да усещате никакво парене. И наистина е много важно да не търпите това, а да изкарвате ръката. Това няма да повреди в никакъв случай на вашето покритие, на вашия маникюр. С гел лак просто го правете внимателно, без резки движения. Така че всъщност разбрахме, че е нормално да се отделя топлина, защото е химичен процес и няма как да не се отделя топлина. Разбира се, има различни гелове и бази, които ги наричат студени, но повечето от бази и гелове, които използваме, те не са и са нормални и затова се отделя топлина. Но никога не трябва да търпите, когато ви пари много силно, защото това може да доведе до много лоши последствия. Ако мислиш, че тази информация ще бъде полезна и за другите, не се притеснявай да я споделиш. Благодаря много за гледане и ако още не си се абонирала за канала ми, абонирай се, за да не пропускаш новите видеа. Ще ми бъде много приятно. И ще се видим съвсем скоро. Чао, чао!